Ето защо не вярвам на българските телевизии и за мен те са платени. Пускам ви едно простичко видео, за да видите какво имам в предвид. Ето оригиналното видео. No to war and free Palestine. Хавиер Бардем казва не на войната и свободна Палестина. Цял свят го гледа това. Няма как да скриеш какво е казал Хавиер Бардем, обаче българският превод решава, че ще бъде политкоректен. Ето и българският превод на Нова телевизия. Не на войната и свободна политика. Перфектно. Браво, свършихте си работа, някой ще получи бонус за Коледа. И после как да имаш доверие на тези същите? Те видимо те лъжат пред очите ти нещо, което можеш да го провериш като информация, кое е казано, как е казано, камо ли за неща, които няма как да провериш. Не е ли време да бойкотираме гледането на Нова телевизия, BTV канал 1 и всички телевизии, които са купени от евреи, американци, русофили и каквото се сетиш там? Има ли изобщо независима медия в България?